Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играм Garry's Mod Pedover и в момента играм на една доста смахната карта, която не я знам, но е огромна. И освен това, преди рун бях педо, но понеже не бях се подготвил и не успях да го заснема, ако това ми изкара къла. Така, проблема на тая карта е, че тя е твърде огромна и реално не знам дали ще срещне изобщо педото. Така, добре. Ако то търси нас, ние ще търсим него също. О, погледнете само за какво става дума. Тук има една огромна стая, тук има огромна стая, горе има портал, който портал ни води към една дискотека. Ей, сега ще ви покажа. Чайте бе, ние оттам не идваме ли? Мисля, че дойдох оттам. Не съм много сигурен. Уху! Така, ето тук. Сега от тук, пък има път на там. Той път ще ни отведе в друга стая. Тая стая ще ни отведе в друга стая. И реално ще отнеме години просто да се намерим с педото. А както виждате, няма много хора. И това педо е убило само един човек. Предполагам, този човек е бил АФК, защото не ми се вярва иначе да го убие. Имаше някъде натам, а ето го. Продължение към друга стая. Тук има път надолу. Той човек се къпе. Какво се къпиш, бе? Ела. О, някой умря. Нашка. Нашке. Чакай, бе, то. А, те са двама. Една нашка и един наш ген. Не! А-оу. Така. Лабиринт. О! Светлина. В края на тунела. Това е портал. Уху! Къде ни отведе? Какво е това място, бе? Оу, Джизус. Още един умря. Къде е това педо? Искам да го намеря. Чайца, къде съм? What the fuck? Няма идея какво се случва. Какво правя живота си? Къде се намирам? Хора, аз се изгубих. Не знам за вас. Ей, какво? Мислих си, че това ще му отведе някъде на по-добро. Ей! Скара ми къл, бе! Мръсна боболечка. Аз дойдох тук. Абе, тая карта е само с портали, май. Как зацепи на едно място? Ей, робот! Ау, ето един труп! Добре! Педото трябва да бъде някъде тук. Уху! Само не знам дали мога да се разминем в... Портал? Аха! Ето тук. Така. Влизам. И... Але хоп! Няма педо. Гадното е, че има такива тунели. И още един умря, бе. Това педо ги спипва за разлика от мен. Аз убих само двама. Така... Нямам идея какво се случва. От кога има такива тъпи карти? Айде, сега знам, че картата е яка, но не е яка много за снимане, понеже няма толкова приключения. Добре, следващия рун ще се постарая да открия педото. Защото този по всичко личи, че няма да успея да го намеря. Той избива хора, но не намира мен. Нито пък аз него. Трябва да взема една пушка и... Ау! Тук някъде? Където има хора, там има и... Педо. Ама... Охо! Така! Халло! Димитри, тука ли си? Не, няма го. Добре. Оцелахме първи рунд. Вече имаме 2333 точки. Уау! Добре, да се надявам, че сега ще бъда много педо, което не ми се вярва. Да, естествено, няма да бъда. Стивън Си е педото. Оу, тук долу ако паднеш, в прав ти път, чай са. Защо ме е сложило тук? О, добре, че мога да скоча. Шарал, ти си ми любимия ютубър. Лав за теб, лави за теб, мен. Чай бе, ти си бил българин? Уау. Не забелязах. Така. Стивън Си is now free. Good luck, окей? Да видим. Ще имам ли късмета да го срещна? Това искам. Само, че да не ме убива, моля ти се. Което е трудно. Я да видим. В търсене на педото. Педото изчезна. О, Стикмен умрял. Добре, първата жертва... Това не ми харесва, че ще не умря. Цялата държава те търси, брат. Къде си, брат? Чай сега ще таутна. Така... Кво е това? Ой!
Някъде наблизо трябва да бъде. Добре. Тук е време да се пусне една напрегната музика. Аз сме едва рун трети. Ако трябва да чакам, за да се смени картата и тогава да снимам, то ще трябва да ви оставя 2 дни без клип и затова просто няма как. Няма как да изчакам. Съжалявам много, но когато времето ми е ограничено, се налага да има и такива моменти. Рип, качай са. Добре, 4 човека умряха. Искам и аз да срещна смъртта. Нали, само да се видя с нея. О, ето я. Така. Хело, хело, педо. Виж ме. Виж ме. А така. Само ме пожелай. Ела. Какво са, ще си играем ли? Ой, педи, педи. Падна. Къде си, бе? Сладурчо. Давай така. А. Мац, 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 спи, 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 спи. Стой да ли чупнем, бе. Така. Чай да го талпнем. Какво правиш, бе, красавец? Какво правиш, а? А? Чай са. Ела, ще отърва от всички балхи, обещавам ти. То е тежко недобре това, педо. Опа, опа. Засилва се към мен. Аз скачам, защото не знам къде да отида просто. Чай сега да не скочи тоя. Ето го! Добре, газ до дупка, газ, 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 газ. Газ, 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 газ. Идва ли? Предполагам, че трябва да идва. Ой! Ето го. Своя дуч. Ай, какво стара, бе? Нещо ми удари мишката. Чай сега. Той до тука. Така... А, тръгна си. Стой! Не си отивай! Не! Педото отиде в друга вселена. Идвам с теб, брат! А, какво? Как ме върна? Аааа... What? А! Какво стана са? Идвам! Така... Тук имаме труп. Предполагам да си тръгна на тук. Са ще на душа. С запушения ми нос. Ето го! Ето го! Ела! Бубче, кратка. Айде бе, Сладур. Ела тука баба да те гушне, да ти разтегне буските. Ела. Ела бе. Их, че те няма бе. Къде си? Няма го. Перото трябва да го е страх от мен. Изгубихме перото, не! Изгубих моя любим враг. Те враговете са по-учтиви от приятелите. Така. Не. Изгубих си балхарчето. Sad face. Sad face. Няма го. 0-0 и победа. Така. Две победи подред. Интересно как. Малко си направих ебавки там с него. Ама... Трябваше си. Страхотно. Перото е точно пред мен. Нямаше нещо по-хубаво от това. Поне до момента. Стойте тук, не! Не го оставяйте! Искам сега да видим какъв атлет е, защото докато се изкачи до края със този дебел багажник отзад. Добре, справя се отлично. Давай, брат! Давай, ти си номер едно! Аз обаче трябва да тръгвам, защото не ми плащат достатъчно, че да седа тук да ти... Така, ева. Искам само да ти привлека вниманието. Добре, привлека го. И... Така. А сега да видим. Не, не, бутнах се в те. Ай, сега стана проблема. Ай, сега стана проблема. Не знам къде е изхода. Не знам къде е изхода. Добре, намерих изхода. Намери го. Перо, следваш ме. Следваш ме. Добре, следваш ме. Така, така. Така, въртим се в кръг. Въртим се в кръг. Той обаче скача. Той скача, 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 скача. Падам надолу. Не! Това, мислех, че от другата страна. Чайте са. Къде беше тази стая реално? Чайте тук. Вижте. Вижте какво си помислих, защото от едните страни няма, от другите има, аз помислих, че тук няма и... Пляк. Да. Ето. Разложения ми труп. Не, това съм аз. Прекършил крака. О. Така. Време е за финален рунд и в момента съм в Бабуна планина. Нямам си идея къде се намирам. Добре, добре, че намерих. Веднага изкото. Добре, ориентирах се. Така. Кой е перото? Стивън Си!
Защо за Бога някои хора са по 100 пъти педо? Аз съм веднъж на светлина година, даже няма и толкова. Я имам тук. О, може да се качи. Добре, предния път не знам защо той е пичен успя да се качи. Явно е бил някакъв инвалид. Така. Да видим. Сега с въздушната пушка отиваме да го търсим. Ой бе, изкар ми е къла. Таунтвам. За Бога, какво носиш на главата си? Като някой я те сласи. Ужас, ужас. Мале, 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 мале. Телепорт. Айде на дискотека. Така. Нагоре. Натам не го знам пътя, затова си продължавам на тук. О! Голд. Чудерен, we need it. Е много ясно. Ама, ти не си човека, който ще го получиш. Когато си махнеш тая октоподска брада тогава. Абе, топът почвам да ги убива, бе. Уби двама. Вау, вау, браво. 16 са живи. Леле. Хай! Това човек ли? Излизо там! Ще сте спася! Ще... Ами той се удави вече. Чайте, аз да не се удава тук, защото... О, какво правиш бе? О, ма тук е много добре да се качиш. О. Просто... Много добро място. Ама... Не, тук няма как. И той е умря. Предполагам, че в оная основната стая. Сега ще видим. Ако я намеря изобщо. Ако стигна до там. Не! Добре, как ми свали за Бога 10 кръв, като паднах от 2 см? Така. Да видим. Той пич иска да смени картата. Всъщност, Change Game Mode. Какво? Какъв е този Game Mode, бе? Каква е тази простотия? Са, чайца, къде ще отида? Аха, добре. Значи, близо съм до основната стая, защото дискотеката беше свързана с нея. Айде. Тук имам VIP Max, е супер. Само аз съм с някакъв обикновен ранг. Мембърски. Ето сега от тук. Наляво. Ето бе, научих я картата. What? Спри да ме връщаш. Така. Мале как е умрял. Мали. Минало е от тук, ама го няма. О! Е, ти са много добри места. Всъщност не са много добри, защото от тук лесно мога да отидете там. Да. Мислих ли, че е по-трудно. Така. И Осана на Жими умря. Това тук е като някаква поляна. Елементарно място, то се вижда всичко. Ето го! Ето го! Газ, газ, газ! Нямам стамина! Е, не! Е, не! Е, не просто! Това не може да се случва! Това не може да се случва на мен! Това не може да се случва на мен! Това не може да се случва на мен! Не, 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 добре. Добре, добре, добре. Не ти ли привлече внимание от другия? Не, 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 не. Точно когато няма стамина, не ще ми дойдеш. Моля ти се. Въй. Ей. Няма стамина, няма стамина, няма стамина. Край, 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 край. Не, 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 брат, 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 моля ти се. Моля ти се, искам да живея. И то тук има край, бе. Ами хора, за жалост, последната игра не ми се получи и умрях. Освен това, искам да ви кажа, че скоро перо тениските ще бъдат в продажба. За всички, които ме следват в Instagram и Snapchat, знаят за какво става дума. Те са видяли вече каква ще бъде тениската и с нетърпение очакват. Така че аз ще кача във Facebook-а като всичко е готово, но преди това трябва да направя едно малко проучване и ще направя запитване към вас. Искам долу в... описанието да погледнете, ще сложа едно линкче за това кои размери са най-желани, защото всички поръчки ще бъдат направени предварително, естествено, на бала. И да, трябва да съм готов, за да знам колко горе-долу хора ще си я поръчат. И да, цената си е като всички останали. И това е, ако някой не знае колко струват, мога да проверят долу в описанието, има линк към другите ми тениски. И това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така мога да харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Боричи, бай-бай!